Йордан Цонев. Причините са комплексни, разбира се, и е много сложен този въпрос, макар че може да се отговори и просто. Сложен е въпросът, защото причините се коренят и в народопсихология, и в липсата на политическо лидерство в България, защото в България има много политици, много политически партии, но истински политически лидери твърде малко. Защото в такива кризисни ситуации политическите лидери поемат и повеждат нацията. Там, на където трябва да я заведат. Както направиха в Европа. Цяла Европа е 80% вакцинирана, 20% не. И затова Европа вече не мисли за пандемията, а мисли за реализация на постпандемичния период в икономиките. Но тук трябва да кажа още две неща. Първото е, че моята партия ДПС от първия ден води точно такава политика. Даваме пример как трябва да се вакцинираме. Разясняваме, че това към момента е единственото средство, с което науката разполага срещу заразата и че това е изход от ситуацията. И тук в това студио сме говорили и аз, и нашия председател, и в други студия. И личен пример сме давали с вакциниране и с семействата си и така нататък. Цинично би било, да използвам думите на колежката Манолова, цинично би било да не говорим за служебното правителство. Защото точно този служебен министър и служебното правителство пропиляха цяло лято, в което беше ясно, че при 17-20% вакцинирани есента ще е такава. Точно такава. Науката го казва, не политиците. И трябваше да подготвят системата, трябваше да се проведе една разяснителна кампания. Ако щете, ако питате мен, президента просто трябваше да свика консултативния съвет по национална сигурност и да помоли, думата е да помоли партиите да постигнат консенсус при него. Всички да застанем зад една позиция по отношение на тази криза. Защото до тук са изхарчени над 3 милиарда лева. Без никакъв ефект. Само да компенсираме за мерки и така нататък и така нататък. Тоест това е въпрос, ако това не е въпрос от ранга на национална сигурност, аз не виждам кой. Това е война. Война, която ние губим. И сме едни от малкото в Европа, които я губим. И я губим в момента с страшно много човешки животи. Георги Свиленски. Върнат. А тези на господин Иванов, които са на 5-7 години, да не напуснат България. ДПС е партията, която от създаването си води битка срещу разделението и срещу езика на омразата. Водим го, за съжаление, водиме тази битка и днес 31-2 години след това. ДПС е партията, която издигна думата заедност в ранг на правене на политика. ДПС е партията, която предупреждаваше в последните 4-5 години, че езика на омразата, който се лее от трибуната на Народното събрание и от институциите, ще раздели нацията и това стана така. ДПС е партията, която предупреди още с влизането на президента Радев в длъжност и когато започна войната между институциите, че войната между институциите ще раздели нацията и ще доведе до политическа и всякакви други кризи. И това се случи. И това всичко се случи, защото всъщност ние не можем да оценим какво означава правенето на политика като заедност, а не като разделение. Не говорим за различията. И завършвам с това. Затова ние толкова много държим на президентската институция и винаги сме били партията, която издига в някакси на пиедестал тази институция. Тази институция и по конституция, и по презумпция е призвана наистина да бъде, да градим мостовете между партии и институции и да бъде медиатора в обществото за това да се случва. Така че се надяваме наистина този наш пример да бъде последван. Майма, извиквате противниците, гражданите или Америка, или всички заедно? Никого не предизвикваме. Това е наш избор и на господин Пеевски избор. Впрочем, много точно отговори Американското посолство на този въпрос. Единственият легитимен да избере своя парламент, своите лидери и своята власт е българския народ. Легитимен е само българския народ, казват го нашите американски партньори, по повод на това дали размахваме пръст и дали господин Пеевски представлява размахване на пръст. Ако обаче на главния олигарх на задкулисието Иво Прокопиев и групата му Капитал и при съдружните му партии и така нататък, това им се струва заплаха за тях. Да, заплаха е за тях. Защо? Така. Защото ги изваждаме на светло и показваме как без да ходиш на избори, избираш Бойко Борисов и ГЕРБ
2009 година и получаваш петима министри от Иво Прокопиев. Избираш втори път Бойко Борисов и получаваш нови 4 министъра. Избираш трети път Бойко Борисов и пак получаваш. Сега може би ще изберем ПП в период, както аз ги наричам, поне са много петата и нали, трудно ми е да ги произнеса всичките, и ще получим пак същото министри на Иво Прокопиев. Та за това е важно. Тази система не е от идването на Пеевски в политиката. Тази система е откакто аз съм в политиката, аз съм в политиката от много отдавна. И много добре наблюдавам този кръг. Неговия генезис, неговата медийна мощ, неговата икономическа мощ, неговите задкулисни действия, начина по който очерня определени политици, които не са му удобни. И така нататък, и така нататък. Та за това за тях е заплаха. Но за тях поначало ДПС е заплаха от първия ден, от който съществуват. Аз лично говоря от 25 години по тази тема. Трябваше да се появи господин Пеевски с трите медии, които имаше да направи определени разкрития, за да се случат тези неща. Но ако ми позволите, тъй като всички говорят за приоритети на своята, кампания, нали, акценти, не това е акцента. Ще говорим за това. Зададен въпрос. Ще говорим за това. Акцент е другаде. Ще говорим за това. Това е много важно. Ще ви задам въпрос. Парламент да промени тази наредба. Реплика от Йордан Цонев. Незнанието не е довод, невежеството не е аргумент, казва великият мислител Спиноза. Ако на 21-ви не сте знаели, трябва да някой да ви каже. А кои актове ще бъдат отменени, ще видите в следващия парламент, където ние всички онези актове, които би трябвало да бъдат отменени, ще ви ги прочетем. И това са актовете, в които назначавате всички хора от вашия офис някъде. Където назначавате юристката на вашата фирма, на договор в Българската банка за развитие и така нататък. Не бих желал да превръщаме този разговор тук в диалог и нямаше да се намеся, изобщо нямаше да взема отношение по въпроса, ако бяхте показали малко смирение пред това, че сте произнесъл клетва пред президента, в която започва така. Кълна се в името на Република България да спазвам Конституцията и законите. И продължава. И тази същата клетва, която нарушихте, казвате от незнание или от невежество, не знам от какво, аз исках да ви кажа, че не е аргумент това и ще трябва да я произнесете, ако влезете в българския парламент. И тогава аз от трибуната тук пред зрителите казвам, ще ви запитам, нарушихте ли я предния път? Само да кажа, много е важно да отговоря. Много се радвам да получа морален съвет от човек, който може да издигне на листата на Благоевград и Велико Търново. Господин Пеевски, който не само е символ на корупция, не само е символ на кражби, не само е символ на корупцията въобще като теза в България, но и нашите партньори го обявиха за най-корумпирания човек в страната. Нищо такова не са обявили. И Пандора го обяви. Когато имате наглостта... Пандора е една голяма лъжа, вече ви я показах. Когато имате наглостта това да го направите, и вие казвате, ние не размахваме пръст с Пеевски. Съжалявам, не искам да използвам жаргон. Вие не размахвате пръст, вие показвате среден пръст на цялата българска корупция общественост. Корупция се доказва... И точно вие да давате морала, корупцията, това за мен е абсолютно корупцията е престъпление, което се доказва само в съда. Българските, а по отношение на морала, това ще хора, ви кажа. В следващия парламент няма да намерим нито един зрители, човек, който да има по-нисък морал от вас. Господин, българските зрители сигурни, знаят много добре кой точно кой вие за морал да говорите, бъдете по-скромни. Точно вие за морал не може да говорите. Единственото министерство, което дори министъра на финансите няма поглед, а но това министерство ви от 20 години в писмен отговор ми казахте, че Пеевски няма кредити и аз го пазя този писмен отговор, а говорите в медиите, че имал кредит. Вашето време свърши. Христо Иванов. Бориме за дигитализацията, бориме се за модернизацията на страната и така на всички. Само едно изречение. Всички поправки в законите и в Конституцията, които касаят съдебната реформа по препоръка на нашите европейски и задокеански партньори, ДПС ги е подкрепило. Всички до едно. Това и сме готови да подкрепим и следващо. Деликатно ще се изразя. Не, няма много невярно. Това е факт. Много невярно. Слушайки, политическата криза, която да си го кажем, беше предизвикана от партиите на протеста тук, които са. Защото в два парламента съвсем умишлено не съставиха кабинет. Доказателство първо. На 21-ви, както казва господин Кирил Петков, е подал документа си за гражданство и мотива там, не се заяждам с вас, мотива там е
има вероятност да бъде назначен за министър. Назначен означава от президент. Да ви кажа, на 20 април беше връчен първия мандат за съставяне на кабинет в 45-я парламент и ние всички вярвахме, че ще бъде съставен. А те са знаели, че няма да бъде съставен и че ще се отиде на служебен кабинет. Ето ви го първото доказателство. А ние будалите, даже, бяхме казали, че ще подкрепим всякакъв кабинет, без да участваме и безусловно. В 46-я парламент се повтори същата картинка. И идеята беше да се отиде на избори, да се даде възможност на новата партия да се развие, да се отиде на президентските избори със служебен кабинет и това беше реализирано. И тъй като ме питате кое е приоритет, приоритет е решаване на политическата криза, но преди всичко трябва, като влезем в парламента, да се заемим с съставяне на едно мнозинство, което веднага да направи бюджета и оттам да тръгне да решава политическата, здравната, икономическата и всички останали кризи. Но вижте, забележете, тези, които носят отговорност, България 6 месеца да е безредовен кабинет. В момента ни дават обещания. Ръсят, сипят. А всичко това беше направено съвсем, съвсем умишлено. И мога, няма време. Мога още много доказателства. Зрителите да видят координацията. Не, те видяха и друго. Вашата наглост видя. Аз бих допълнила, че само с... самочувствие говорите, вие да правите кабинет тук в студиото. Само с заявления не става, трябват и действия. Аз бих попитала господин Свиленски. Вие нарушавате. Конституцията казва... Първия спечелил, после втория, после който избира президент. Аз много се надявам да няма нито един глас за господин Паевски във Велико Търново. Това е моята надежда, която подкрепя на Демократична България. Изобщо не се надявайте, народа ще го реши. Това не вие. Свиденски. Господин Сарайския модел е модела, който докара демокрацията в България, господин Доган. Това е модела, който застана и лежава в затвора за правата и свободите на граждани. Това е модела, който даде тласък на нашата НАТО и европейска ориентация още 90-те години. Това е модела, който пази нашата териториална цялост, нашата евроатлантическа ориентация и така нататък. И аз не виждам защо, когато става въпрос за корупцията, господин Иванов се обръща към мен. Това, което представлява проблема на държавността, е проблема на задкулисието, което се олицетворява от олигарха Иво Прокопиев и кръга Капитал и Иван Кръстев и всичките му присъдружни организации, които 25 години са абонирани за властта, без да участват в избори, правят партии, разкъсват стари партии и участват във властта. Всъщност това е пленената държава, по техен израз, това е фасадната демокрация. Ние сега тук спорим, нали разбирате? Ние ще се явим на избори и няма значение кой ще спечели. Този кръг ще каже кои ще са министрите и кои ще направят помежду си коалиция. Срещу това се борим и няма да спрем да се борим. ДПС и ПС и аз и всички това. Се борим срещу това. И все се във властта. И все има корупция, която задушава България. И всички това защото ДПС и ПС не са имали министри, но Прокопиев и кръга Капитал 30 години. Наистина ли? Да. Знаете ли, много интересно това за такива разговори. Кратко за Рашков. Тогава по-хубаво да не отговарям. Той днес лансира тази версия. Заместник председател е воден разговор. Първо официално. ДПС не е водил разговори нито с БСП, нито с ГЕРБ, нито с която и да е партия за коалиция. С никой. Нито един заместник председател, нито един орган. Второ. Новина ли е това, което казва Рашков, че един заместник председател е говорил за такава коалиция? Ми аз съм заместник председател от трибуната на Народното събрание. Казах ли, че в крайна сметка, като не правите протестните партии и коалиции, ще направим старите партии и коалиция? Не може да оставим държавата без управление. Ще направите ли? Казах го и от студията. Но отговора на въпроса съдържа в следното. Официални разговори никой не е водил. Това са политически декларации. Ние ходим и се срещаме. Аз се срещам с кметове, говоря политически разговори. Срещаме се с бизнеса, водим и с тях разговори. На тези разговори ние обясняваме това, което в това студио. Как се стигна до това да нямаме правителство и как ще се излезе от това. И аз тук искам да кажа няколко думи за Рашков, за да не се връщам на темата. Моля ви, много кратко. Не, кратко ще го кажа, да. За беззаконията на министър Рашков. Това, което прави, ние трябваше през цялата кампания, говорихме за това. Какво ще направим за хората, как ще направим правителство. Бяхме принудени по средата на кампания да се занимаваме с неговите беззакония, както и в миналия парламент. Бяхме принудени да събираме данни,
Знаете ли, че той и министерството, което той оглавява и негови служители, вече ходят по домовете на инвалидите? Карат ги да се подписват, да сравняват подписи. Карат ги да стават да вървят или дали могат да вървят. Всички тези беззакония той ще отговаря. Има днес делегация на Алианса на либералите от Европейския съюз. Забележете, воден е от председателя на правната комисия. Господин Цонев, нека като влезете в парламента да питате да... 14 дни чакаме Рашков да даде отговор, добре, ще ги приеме. Добре. За да отговори на тези въпроси. Вижте, но Рашков ще важното, отговаря. Че се видяха с главния прокурор, нали така? Рашков ще... същото писмо беше написано и до него, и до главния прокурор, добре, и до всички. Той не пожела да се види с добре председателя на правната. Много кратко този път... Но се наложи. Почнат да се виждат в следващите години. Да станем малко по-рационални. След като хората искат да има правителство на тези партии, четирите, в предните два парламента те имаха повече от 121. Защо не съставиха кабинет? Въпросът е риторичен. Преди малко отговорих. Питам, в следващия парламент, ако пак четирите партии имат 121, същия ли ще бъде резултата? Ето, 121 ви казах, не имахте 130. Да, ма казахме ви, че не няма да е същия. Какво повече? Ма вие и предния път го казвате. Не, предния път и преди, не сте ни питали. Предния път не сте ни питали. Отговора на ДПС на въпроса за правителство е следния. Нас насякъде ни питат, както и колегите. Не защо няма правителство на тях, на нас или на тях, а защо няма правителство. Добре. Нас ни питат защо няма правителство. Ясно, разбирам. И ние от ДПС ще направим всичко възможно, ако те нямат 121, България да не отиде на избор. Добре. Да има. Нас като имат 121, да се направят. Борисов не е отново премиер. Искат... Не са ме питали такова нещо, като нито искат... защо ГЕРБ и ДПС не управляват пак. Никой не ме е питал. Като искат хората ви да направите кабинет, защо не ви дадат 121? Аз дойдох пеша, господин Цонев. Да видим какъв ще бъде резултат. Не го искат толкова. Всъщност, наистина зависи от...